И здравейте хора на админа Билс. Омага! Локи Локой. Къде има? Някъде има Локи Локой. Почваме сега. Админа Билс, ето първия Локи Лок за мен. Бум. Не. Себа си каш. Так му взех Локи Блок. Омага, колело. Джет. Айде, брат. Стига де. Аз стъпя късмет. Здравейте на всички. Влезнах последната минута. Хубаво, че има място за мен, защото те ми е приятел. Така. Хакерското. Много пари дава. Така, какви нови приятелния? Хакер Among Us, разбира се, че ще бъде още най-редкия приятел. Чакай. Омага, имаме ангел, нов ангел. И Dual Among Us, смисъл двама в един. Здравейте. Казах го 100 пъти. Аз се връщам с новите... Нека започнем. Добре. Може би аз тук ще оставям кубетите, че ми се яде. Нов евент. Какви спица, много странно бе. Кубети спица. Слушах печката само. Какъв си бе, кака? Майка му... Нищо не сте чули. Абе, те слепи ли са? Един Локи Блок пропуснаха. Бас сопвате. Я колко стинки ще стоят ви? 20. Брат, тя слепи ли са, бе? 2 Локи Блока подред пропуснаха. И защо не мога да го взема? Бра. Не ми даде да го взема. Стели Улф много добре. Завръщаш се с повече глича от обикновено. Новия Брейрот няма ли го е? Нищо. Нека отиде! Събирате стинки. Не, брат, не събираме. Няма се не види. Айде, бе! За спин. Ок. Колелото. Нещо ново. Да. Само нещо ново с въпросително, значи, че нещо може да пусне. Ще направим една вратка, има. Имаме тайна стая. Тайна стая. Първите 10 открили. Ко? Каква секрет? Хакер Among Us. Ами ако спреш вълните, много ще се радвам. Да я намеря. Хайде, брат. Коя намери? Някой е намерил. Къде? За Бога, ето и нещо.
Ма къде? Явно е много близко, защото той гледа. Не мога да я намеря. О, мага! Получих! Лимат! Айде, бе! Познах къде е секрет зоната. Yes, бе! Петима. Айде, бе! Ти го продавам. Ти не ми трябва, ти не ми трябва. О, ма... Много съм тук. Шестима. Брат, продадох си го без да искам! Ей! Айде да ти се види вълната е. Сопска вълна. Къде е хът? Давай, брат, къде отиди пък сега той? Аз сега не мога да го взема, така ли? Да, бе, брат. Разбира се, че ще го продам. Защото съм бавно развиващ. Айде да му се види. Чакам вълните. Брат. Брат, как ще го продам, бе, брат? Искам да продам, но и другото. Благодаря. Омага. Този път не ме интересува. Вандега го слам. Вандега и не мисли на никой. Лъки, взимайте блокове. Аз вземам направо от цялата. Така. Не го нося тук. Окей. Имаме 70. Дай да отворим. 2 колела можем. А не? 3. Аз исках чисто 30. Бухалка някаква, ама друга. Отварата в какво ще прави? Ще я прави по-бърз? Може би. Смисъл? Ако прави от тая отвара?
Но мисля, че тук ще е първа част. Втора част я пускам по-късно. Чао!